да ви покажа как да си направите бързо и лесно гарнитура от ориз басмати. Този вид ориз е по-специален и приготвянето му е малко по-различно. Тук имам 300 грама ориз басмати. Слагам го в тази дълбока купа, за да мога три пъти хубаво да го измия под течаща вода. Това е първата стъпка към направата на хубав ориз басмати. Сега в тенджера разтопявам това краве масло, което е 60 грама. Започвам да слагам подправките. Една чаяна лъжица сол, половин чаяна лъжица куркума, половин чаяна лъжица кари и половин чаяна лъжица черен пипер. Леко ги запържвам и веднага си добавям ориза. Смесвам го с подправките и заливам с 600 мл гореща вода. Леко разбърквам и затварям с капака, като оставям котлона на най-слабата си степен. Оризът е готов. Вижте, не е слепен. Изглежда прекрасно и е чудесна гарнитура за всякакви местни ястия. Опитайте!